да споделяме това място заедно, да споделяме миговете в живота си заедно. Още малко да намалим малко микрофон и ниските частоти. Благодаря. За мен е чест, аз съм бил, имах щастието да стъпя на палестинска земя. Чувствах се добре, прилег. Гостоприемният народ на Палестина ме накара да се чувствам част от тях. А сега се надявам с това мое изпълнение да накарам палестинския народ да се почувства част от нас. Защото поне за мен е така. Надявам се да не съм да затрудних с превода.